Господин кмет, отново е 15 септември.
най-вълнуващият, най-важният ден от есента за всички, които прекрачват училищния праг. Днес училищата на България отварят своите врати, за да приемат момичетата и момчетата, готови заедно със своите учители да творят и учат, да пеят и спортуват. Разбира се, най-притеснени са малките първокласници. Добре дошли в своето училище, мили деца. Вашите учители ви очакват с любов и с не по-малък трепет. Заедно с тях от класните стаи вие ще тръгнете към необятния свят на буквите и числата, света на знанието. Заедно ще направите първите неумели чертички и колелца. Ще прочетете първата дума, първото си потворение. Ще решите първата задача и неусетно ще пораснете тук, в своето училище. Скъпи родители, благодарим ви за доверието и избора да поверите своите деца на нас. Основно училище Христо Ботев, град Раковски, с много търпение утвърждава своето място сред другите училища. Училище с над 150 годишна традиция, той е доказал чрез своите резултати на своите възпитаници, че е едно от най-добрите училища в община Раковски. За това твърдение стои ежедневният труд на всички преподаватели, които с истинска любов се грижат за своите ученици. Да получат само знания, но и да израснат като достойни хора. Тази учебна година към нашия екип се присъединяват много нови колеги. Ние ги приветстваме и им пожелаваме успешен старт и добро ново начало за всички. Горди сме да споделим, че през учебната 2017-2018 година стартираме с два проекта, международни по програма Еразъм и един проект по националната програма на Министерството и образованието и науката, развитие на системата за предучилищно образование. Пожелавам на колегите да са все така готови за нови предизвикателства, сплотени, единни в нашата община. Считаме, че вие родите, да бъдете нашите най-добри помощници в нелеката задача да изградим от нашите ученици личности. С благородната си работа винаги сме имали подкрепата на община Раковски. Вярваме, че така ще бъде. Нека да бъде лек, заедно да преодоляваме всяко препятствие, заедно да се радваме на постиженията. Честит първи учебен парчас на всички! Приветствие ще поднесе кмета на община Раковски, господин Павел Гуджеров. Скъпи деца, учители, родители, огромна чест и удоволствие за мен да открием първия учебен ден в най-доброто училище на територията на нашата община с вече доказан и награденият най-добър директор в област Пловдив. Винаги за мен е една голяма емоция, един голям трепет, когато се връщам тук. Аз също съм възпитаник на това училище. На всички дечица искам да пожелая много весели емоции, много радостни мигове. Бъдете наистина щастливи и да пожелавам един ден, когато се връщате тук, както мен, и вие да сте заредени с такива положителни емоции. На всички родители пожелавам времето и търпението и да се доверят на учителите, че те могат да открият истинският потенциал на нашите дечица. На вас, учителя, пожелавам именно това. Имайте търпението, имайте мъдростта да изкарате всичко най-добро от нашите деца, защото аз съм сигурен, че всяко едно детенце тук крие огромен потенциал в себе си. На госпожа Пашкулова и аз като човек, който работите с хора и екип, знам, че зад успехите на училището, зад успехите на директора, винаги се крие трудът на много хора, трудът на един голям екип.
пожелавам на вас и целия екип да продължавате, да постигате все по-високи успехи и да радвате както общината, така и България като цяло. На добър час на всички, много весели и щастливи мигове, честит празник! Благослов за новата учебна година ще направи отец Румен Станев. Благослова ще бъде, разбира се, за всички деца и ученици, но не само за тях. Благослова ще бъде и за всички учители, и за всички родители, защото те не са по-малко прегнати в училищния процес. Знаем колко е важно в семейството да се включат също в възпитанието и в помощта към учителите и към процесът на възпитанието. Но преди да получите благослова, нека всички да се помолим заедно, както ни учил нашия Господ Исус Христос. Защото Той казва, че не в многословието си ще бъдем чути. И още преди да се помолим, Бог знае от какво имаме нужда. Затова всички заедно, Отче наш, който си на небесата, да си свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Господ да бъде с вас, да ви благослови всемогъщия Бог Отец, Син и Свети Дух. Thank you.
лято сърце и пъстър букет в ръка. Най-развълнувани са първокласниците. Днес е денят, в който вие, деца, за първи път ще прекрачите прага на училището, за пръв път ще застанете пред учебниците и за пръв път ще седнете на училищния чин и ще отворите нова страница в своя живот, защото вече сте ученици. Честито! Бронзово звънче размева всички птичата край нас. Вижте колко е красиво неща бъда в първи клас. Татко рано стана да се труди. Мама ме целува и ме буди, че ме гледа гренала звездичка и ми казва, днес си ученичка. От вас очакваме опора и молим с вяра, гледайте към нас. Помнете, всички най-велики хора са започнали така от първи клас. Кой ме плаши с първи клас? Моля, моля, спрете! Ето, погледнете, имам чанта, люка за буквара и боички за рагата. Утрото врата отваря, има вода за ръка. Ние пък сме втори клас. Вижте, вече сме големи. Аз прочетох много книжки и съвети ще ви дам. Първо, раничко станете, че отнес сте ученици. Куклите се оставете и играйте на войници. Второ, да не ви се дреме никога в клас. Вечер, лягайте на време, в един и същи час. Първи клас е интересно, пишеш буквички, чертички, учиш се да пееш песни, думи да дадеш на сърце. Ето ви буквара, първо другар да стане, него знае се крие най-ценното имане. И от нас съвети приемете, ученик не е само название, това е и отговорност, да ставаш рано. Да пишеш домашни, да учиш уроци, да си носиш сам чантата на гръб. Но това е и радост, игри с другари, смешки и закачки. Скъпи деца, вече 7 години, стъпка по стъпка, ние пораствахме, учихме, творихме. Връчвам ви ключа на знанието, отключвайте с него нови светове. Бъдете упорити и запазете вдъхновението на този ден през цялата година. Бъдете пазители на знанието, за да го предадете на следващите поколения. На добър час! Стара българска традиция и в нашето училище ще ви посрещне с хляб и мед, за да са сладки дните ви. Ще полеем пътя ви с чиста водица, за да вървите с лекота към знанието. Успех и сполука! А на всички, които за пореден път прекрачват училищния праг, воля и устрем по пътя към осъществяване на мечтите.